Бизнес представяне на Partners Consulting, ексклузивен представител на Dovec Group of Companies, водещ строителен холдинг в Северен Кипър. Основна информация за Partners Consulting. Управители и собственици са Георги Русев и Любомир Славов с равни дялове по 50%, регистрационен номер в Търговския регистър, който може да бъде проверен, с основен предмет на дейност инвестиционни решения чрез недвижими имоти, конкретно и само географска локация Северен Кипър, вече 5 години. Избрахме тази географска локация и този пазар, водени от усещанията за перспективи, който ни предложи, и не се подлъгахме. А през 2021 година престижното издание Forbes класира Северен Кипър на първо място в света като най-перспективен пазар в сектор недвижими имоти за инвестиция на море. Както вече споменахме, наш единствен и основен строителен партньор Dovec Construction или Dovec Group of Companies. Сайтовете на нашите две компании: на първо място на partnersconsulting.bg може да се наблюдават изключително активни процеси на ежедневна база, а в сайта на Dovec Construction може да се разгледа цялото им портфолио, 35 годишната им история, да се проследяват процеси по строителство в реално време и също така да се прави пълен обход 360 градусов на терени, локации и да се затвърди информацията, че Partners Consulting е ексклузивен и златен партньор на Dovec с най-висок резултат за последните пълни 4 години в партньорството им с тях. Каква е нашата визия и идея, ще я представим на тази среща. Ние прилагаме принципите на първично публично предлагане, т.е. когато цената на един актив е най-ниска или първоначална. Какво правим? Придобиваме от строителя селектирани най-висок клас имоти, придобивайки ги на преференциална от него цена и реализираме, разбира се, капиталова и дивидендна полза от това в перспектива. Прилагаме или използваме модел за краундфаундинг, който се ползва в световен мащаб за колективно набиране на капитал, за инвестиции в нови бизнеси, идеи или в така наречените стартъпи. Но в нашия случай ние насочваме капитала като колективна инвестиция в най-висок клас имотни активи. Прилагаме подход, чрез който малкият капитал да увеличи стойността си, обединявайки се с големия капитал. Това е начина той да изравни добавената стойност на големия капитал и да получи достъп до висок клас активи. Създадохме собствена VIP концепция, която е водещата ни корпоративна концепция, без световен аналог, напълно авторска идея на собствениците в наше лице. Всеки може да прояви интерес поради факта, че е достъпна за всеки и при навлизане в нейните детайли и анализиране на практика, технически, всеки може да бъде неин потребител, ползвател или клиент. С огромни хоризонти и перспективи, носещи вдъхновение при опознаване на концепцията и използването й, всеки неин ползвател, клиент
или инвеститор, можем и да използваме и жаргонната фраза, ще се надъха допълнително в разгръщането на собствените си приоритети и мащаби. Чрез концепцията се удовлетворяват четири основни желания. За луксозни ваканции на Средиземно море, за постоянен пасивен доход, за капиталов бизнес, така наречената разлика в цената, и за гарантирана ликвидност, т.е. тогава, когато средствата са необходими, винаги да са налични. Метода на фондово инвестиране в недвижими имоти, позициониране в сегмент VIP, сме подразделили на две инвестиционни направления. Първо, лайфстайл и дивиденти. Концепция с иновативни възможности по договор при 100% ликвидност с право на участие в оперативните решения по управление на актива. Тоест, инвеститори, клиенти в това направление имат право на глас при вземане на решения. И затова инвестицията се нарича клас А. Второ направление – капиталова доходност. При фиксирани параметри на печалбата по инвестицията с 100% ликвидност, без право на участие в оперативни решения по управление на актива. Затова инвестицията се нарича клас Б. Много рано в аванс даваме информация, че клас Б могат да бъдат трансформирани в клас А при съответни условия, но обратното не е възможно. Чрез тази технология и нейните две подразделения, клас А и клас Б, финансираме висок клас активи. Конкретно ще ви представим един такъв, за който и на сайта ни е публикувано подробна информация за самия актив и процентите до момента, с които е финансиран и колко свободни има на принципа на краудфандинга. Първичната стойност на предложения актив е 1 350 000 евро. Позициониране в най-северната точка на остров Кипър, в съответно северната територия, намиращ се на брега на Средиземно море, на прекрасно място, с планина зад себе си. Уникално красив ландшафт. Снимков материал след малко ще подкрепи думите ми. По направление лайфстайл и дивиденд класа, нашето предложение е за финансиране на минимални 7% от стойността на актива. При разплащателен план, разпределен в 3 години. Първа вноска в размер на 40% при сключване на договор на стойност 37 800 евро. Такса администрация на договора 1000 евро еднократно и 60% разпределени на 12 равни вноски по 4725 евро на 3 месеца с продължителност до 31 декември 2027 година. В допълнение към основната базова цена на актива, има разходи по допълнително държавно актуване, това е логично, разходи, за които Partners Consulting има специална преференция да бъдат по-ниски от тези на индивидуалните
клиенти, основно физически лица. Подробности за това се представят при заинтересоване и водене на преговори във връзка с инвестицията. ДДС, ангажимента към инвестицията е в размер на 5%, но сумата е отложима към момента, когато актива е готов, т.е. ще се внася в ранните месеци на 2028 година. Това предимство е много важно, тъй като по нашите договорни условия всеки един инвеститор може да изтегли инвестирания капитал преди завършване на инвестицията, което означава, че няма да участва в ДДС ангажимент. Ако остане като инвеститор след въвеждане в експлоатация на актива, съответно ще участва в ангажимент ДДС. Такъв ангажимент ще участва и за обзавеждане на актива. Сума, която не може да бъде фиксирана в такъв ранен етап, но може да бъде прогнозирана. Диапазон 15-20% от базовата цена на имота. Той е висок клас, ще се обзавежда изключително луксозно и това дори е нисък праг. Защо? Защото имотите в Северен Кипър се завършват до ключ и съответно за останалата част от обзавеждането 15-20% от стойността на имота са достатъчни. Сумата, както и на ДДС, така и на обзавеждането, се причислява към основната гарантирана инвестиционна главница и е ликвидна заедно с основната базова главница. Това е много важно. Във второто направление, капиталова доходност клас Б, инвеститорите, използвайки този актив като възможност, могат да инвестират в размер от 1 до 6% от стойността на актива, минавайки през 1, 2, 3, 4, 5, но не повече от 6% на един инвестиционен договор. Подали сме пример с 1, 2 и 6%. Как изглеждат нещата? Минимална инвестиция в размер на 1% се обслужва с първа вноска 5400 евро. Изключително символичен нисък инвестиционен праг, даваш възможност и на най-масовите инвеститори да имат възможност да присъединят сравнително лимитирания си капитал към големия капитал и да увеличат неговата капиталова способност. Посочения пример с 2% с първо плащане 10 800 и при 6% 32 400. Еднократна такса 1000 евро. Съответно, 12 вноски през 3 месеца, които може да се обслужат част от тях, може и всички, може и никоя. Всичко зависи от това какъв срок ще се направи трансформация от клас Б към класа по служебен път от Partners Consulting по стратегията и съответно това може да ни ангажира инвеститора с допълнителните вноски. Но въпреки това, той трябва да ги знае и съответно да ги отдели или да ги има в предвид, правейки си своя инвестиционен план. По инвестиционно направление клас Б за първа календарна година по договор се полага фиксирана 15% доходност върху вложения капитал. Тук ще уточним, че вложен капитал е главницата на първата вноска и всяка следваща падежирала вноска.
Съответно, 15% са върху общо вложената главница на момента на изтеглянето на капитала от инвеститора. Ако участва в програмата една година, ще получи 15% върху вложения капитал. Ако участва 2 години в програмата, това е в срока на строителство на съответния актив, ще получи общо 35%. Ако участва 3 години в програмата, което е максималният срок, ще получи 25% или за целия период общо 60%. Няма да участва в ангажимент към ДДС, обзавеждане, разходи по автомобил, ще се разбере какво имаме в предвид след малко, и други. Няма да има право да ползва ваканции, имоти и автомобили, но тук авансово ще споделя, че това е и така, и не така. Защо? Защото Partners Consulting на своите инвеститори клас Б, избрали инвестиционен пакет в размер на 5 или 6% към актива в съответното направление клас Б, ги възнаграждава с привилегиите на класа, които ще бъдат добре представени за една година или по-точно за един ваканционен сезон. Идеята е да се предостави възможност на този висок клас инвеститори да се докоснат до предлагания от нас лайфстайл, за да могат да направят най-правилния избор дали да участват единствено и само в програма клас Б, или да комбинират клас Б с клас А, или да трансформират дяловете си от клас Б изцяло в клас А. И това съответно го посочваме, че има право да запазят дела си при условията за дивиденд и за лайфстайл и дивиденд. Проект Лакасалия. Нека да ви го представим. Както казахме, намира се на изключително живописно място и доколкото снимката може да го представи, то е пред вас. Проект, който по договор се очаква да бъде завършен в края на 27 година, в началото на 28 да влезем в експлоатация, който обхваща 300 декара площ с ширина от главен път до море 700 метра, с различни типови жилища, ниско строителство, студия, едноспални апартаменти, двуспални апартаменти, триспални апартаменти, двуспални вили и триспални вили. Освен жилищната инфраструктура, в проекта има отделен 5-звезден хотел под управлението на Довеч Company. В допълнение към инфраструктурата, частна яхт-марина, собствен амфитеатър, ориентиран към морето, плажна зона, алакарт ресторанти, барове и прочее. Изцяло проектът е ориентиран към уелнес и спа живота със собствена винарска изба. Мечта за ваканции и живот. Съответно, вектора вдясно на екрана показва локацията на избраната от нас и селектирана вила актив, която се намира в зона, пред която са лозовите насъждения на проекта. Встрани от нея, дясно на екрана, ако погледа се премести, се стига до дефиле, скално дефиле, което се вижда морето, с пълен поглед към морето, въобще към безкрая, и зад вилата, съответно, планинската верига. Нека да видим още фото си от по-близък ъгъл.
Отново с вектор показваме вилата. Тя е в група от 6 вили, но нейният обзор е вляво от нея, ако се застане с гръб към нея. Представлява двуетажно здание с летен етаж, който виждаме на екран, и закрит етаж за спални помещения и санитарни помещения. На летния етаж, нещо, което е изключително активно използваемо в повече от 9 месеца календарни в Кипър, се намират основна маса за хранене, кухненски кът с барбекю, кът за отдих и джакузи. Ето от друг ъгъл. Съответно, помещенията вътре обхваща голяма дневна с маса за хранене, пълна час, кухня, разбира се, спални, две с два санитарни възела и вилата има и собствен басейн. Какво ни осигурява избора на инвестиционно направление клас А в този актив? Нека да бъдем детайлни. Личен престиж на инвеститора и на неговото семейство на база качество на актива. 266 квадрата имот с две спални, две бани и една дневна, с огромна лятна тераса, с най-невероятни гледки. Собствени джакузи и басейн. Топ, топ, топ локация, основните критерии за успешен бизнес в сектор недвижими имоти. При инвестиция на цената на имот с малка квадратура, който не може да предложи индивидуално тези качества. Второ, избора на инвестиционно направление Lifestyle дивиденти клас А осигурява луксозни ваканции за инвеститора и неговото семейство, за тесен приятелски кръг или по-широк, за бизнес партньори и прочее. Започващ да се ползва моментално, независимо, че този основен актив е в строителство. Ето как. Преди покриване на инвестиционния ангажимент на нашите инвеститори по договор им се полага правото на ползване на други наши ваканционни имоти. Нашите 5 години в Северен Кипър, нашата икономическа мощ на Partners Consulting позволява тази възможност. Желанието ни е по време на строителството на нов финансиран на този колективен принцип актив, инвеститорите да се радват на лайфстайла, да не го отлагат до годината на построяване на основния актив, за да могат да заобичат мястото много по-рано. Това е условие без световен аналог, с което се гордеем. Когато се въведе в експлоатация основния актив, съответно това право се прихвърля към ползване на основния актив на принципа на подялба чрез резервационни на система и предварителни резервации от всички съинвеститори, притежаващи дялови участия. До построяването на основния актив, инвеститорите могат и ще бъдат настанени ваканционно в множество наши проекти, като за сезон 2025 година ще бъдат настанявани нашия проект Панорама, напълно готов и влязъл в експлоатация август
2024 година. Абсолютно нов проект, намиращ се на 100 метра от бреговата линия на прекрасния Лонг Бич. В апартамент, обзаведен като този, това е конкретно жилище, което е част от нашето инвестиционно портфолио и очаква гостите на нашата VIP програма. Лайфстайла се полага при следните критерии. На инвеститори клас Б с 5% дял им се полага еднократно в един сезон 5 календарни дни екстри като на клас А. Независимо кога ще бъдат капитализирани тяхните дялове Б към А по служебен път или по лично желание на инвеститора клас Б, той, тя, те, ако са домакинство или дори корпоративни клиенти, получават тези 5 дни. При 6% участие в клас Б се получават 6 дни. Това е абсолютен допълнителен бонус, който върви в едно с минимума от 15% капиталова доходност върху вложения капитал. Отново ще подчертая, условия без аналог. Защото ако се прибави стойността на ваканцията, комбинирана с 15%, това вдига доходността на повече от 20% на годишна база. При инвеститори класа с 7% в актива се полагат 7 дни годишно, но безсрочно. Тоест, докато те притежават своя дял клас А, колкото и да е дълъг този хоризонт, те винаги ползват 7 дни годишно. В ваканционни имоти преди въвеждане в експлоатация и след това при въвеждане в експлоатация на основния актив. Ще имат средиземноморски дом за 7 дни годишно. В случай, че са инвеститори в клас А с 20% дял от стойността на актива, ще могат да контролират и разполагат резервационно с 22 дни годишно. Могат да ги разделят и да ги използват съответно разделени няколко пъти в годината. А корпоративни клиенти, които биха притежавали инвестиционни дялове в програмата, могат да отстъпват правото на дни на своите най-ценни служители, за да може да увеличат мотивацията им и да използват това като конкурентно способно предимство при преговори за привличане на важни служители. При 30% дял класа 33 дни годишно, това е сериозен контрол на повече от един календарен месец, който отново физически лица и юридически лица могат да използват наведнъж или разделено във време, съответно по този начин да го ползват най-рационално. 40%, 44 дни годишно и максимума от 50%, 55 дни годишно. Корпоративни клиенти инвестират половината от стойността на актива, получават 55 дни годишно, които могат да използват като средиземноморска лятна база за свои служители
увеличавайки корпоративната култура и завишавайки стойността на социалния пакет, който предлагат. Много различни събития и лични и корпоративни емоции могат да се споделят в един такъв висококласен актив. Избора на клас А е придружен с изключително иновативно условие, нечувано и невиждано в световен мащаб и отново условие без аналог, изцяло авторска идея на партнърс консултинг. Нека да видим за какво става въпрос. По време на ваканции на Средиземно море и по-конкретно на остров Кипър, нуждата от автомобил е огромна, потребност, естествена, за да може в- хората на вакансия да се радват на независимост и възможност да посещават изключително многото интересни, красиви исторически забележителности, свободно да се движат по заведения, ресторанти, други забавления, спорт и прочее. Затова инвестиращите в нашата програма клас А получават в едно с инвестиционната си съсобственост и със собственост в лек автомобил, който им се полага в броя на дните, в които им се полага ползването на ваканционен имот преди въвеждане на експлоатация на основния и им се полага в същия брой дни, след като се въведе в експлоатация основния актив. Веднага, още с първия сезон. Инвестиращите в клас Б ще използват съответно за 5 или 6 дни веднъж този автомобил, а инвестиращите в клас А ще го използват постоянно, безсрочно, докато са притежатели на инвестиционния си дял. Автомобила е Mercedes S-клас, бял цвят, AMG пакет, прекрасен екземпляр, доставен и наличен и чака инвеститорите, доверили се на нашата лъкшери програма, да го яхнат. Избралите направление класа инвестират за да се присъединят освен към лайфстайл, изключително висок лайфстайл и към дивиденден бизнес. Дивидендният бизнес е да се получава, генерира активен или пасивен доход от управление на бизнес, от управление на предприятие. След като премине първата оперативна бизнес година на нашето предприятие, т.е. на вилата и на целия проект, което ще стане календарно 3 плюс една година, т.е. 3 периода на строителство и една първа година, ще имаме възможност да се позоваваме на реалния резултат, какъв е потенциала на дивидента, но по договор нашите са инвеститори. При желание за оттегляне на инвестицията имат записани в договора минимални 10% компенсация при изтегляне на инвестицията, което означава, че и само в един годишен план да се разглежда рентата, дивидента, който ще се изплати, ползването ваканционното на имота, ползването на автомобила с 10% компенсация, стигаме до заключение, че това е
високодоходен инструмент. Той в себе си осигурява възможността да получи вниманието на инвеститори с лимитиран бюджет, които да имат възможността на големия капитал, който обикновенно е по възможностите на малко физически лица и на юридически лица, като инвестиционните фондове, застрахователните дружества и банките. В условия на гарантирана капитализация, договорна, разделена на два етапа. Преди въвеждане в експлоатация на основния актив, в договора има разписани условия по кое време и в кой етап всеки един инвеститор с 30-дневно предизвестие може да изтегли своя капитал с добавени инфлационни компенсационни стойности. След въвеждане в експлоатация, разписани условия за този период, отново кога, в кои месеци на календарната година има правото да отправи предизвестие за изтегляне на своя капитал. Условия без аналог при стандартна форма на инвестиции в недвижими имоти. Защото ние приемаме това предложение не като инвестиция в недвижим имот, а като инвестиция в цялостна корпоративна концепция с лайфстайл, дивиденти и ликвидност. Нещо, което самостоятелното инвестиране в недвижим имот не може да осигури. Капитализацията на първо място покрива инфлационната компенсация, т.е. средствата запазват покупателната способност, но насреща са и ползите на лайфстайла, което са спестени средства от други нереализирани вече хипотетично ваканции, за които нашите инвеститори няма да имат интерес да бъдат. Те ще имат интерес да бъдат във ваканциите, предложени от програмата. Гарантираната ликвидност е в периоди, вече споменахме, до и след въвеждане в експлоатация. Идеята на нашата програма е да даде пълна свобода на инвеститорите. И ако те са в добро лично, физическо и финансово здраве, да поддържат цветната част на програмата. Онова, което им дава настроение и емоции. Но ако се случи нещо в тяхния живот и те са изправени пред затруднение и форс-мажорни обстоятелства, да имат достъп до капитала бързо и ликвидно, без да се съобразяват как би реагирал пазара в случай, че те имат тази нужда. Защото имат договор с гарантирана ликвидност. Можем да определим всичко това като инвестиционен подход, фондов, акционерен, разпознава се като инвестиция в туристическо предприятие, не просто в имот. Чрез това инвеститора има право на ваканционен имот преди покриване на инвестицията. При друго обстоятелство това право ще настъпи при изплащане на инвестицията. Тоест, кога един човек или домакинство почва да използва жилище или ваканционен имот. Тогава, когато му бъде построено и той го изплати на 100%. В нашия случай, по нашата програма, в сезоните преди построяване на инвестицията на актива, съответно ползва пълноправно, безвъзмездно ваканционно настаняване, което включва посрещане на летище, отвеждане до място за настаняване, т.е. трансфер,
подготвено перфектно хигиенизирано жилище, пълен първоначално хладилник в имота с нуждите на заелия имота. Това е допълнителна екстра в програмата. А до сградата го чака луксозния автомобил, за да го използва за дните на пребиваването си. Това е нашата клас А програма. Автомобил, основно рентакар, използват всички притежатели на ваканционни имоти, всички фондови участници в партнерско консултинг по програма VIP, инвестиционно направление клас А и пакет 5 или 6% клас Б се радват на това безвъзмезно на база на инвестиционния си ангажимент. Пасивният доход от управлението на предприятието ще се формира от настаняване, кетъринг, рента кар на собствения автомобил на актива, забавление и спорт, които ще се продават през актива и прочее събития и мероприятия, които ще бъдат част от общите дивиденти на съинвеститорите. Капиталово програмата може да се използва през клас Б от 1 до 6%. По този начин инвеститорите имат дялове за ликвидност, дялове за дивиденти, могат да достигнат до програма клас А, могат да реинвестират в следващи наши VIP активи. Когато осребрят главницата и печалбата по клас Б в съответно посочения актив, могат да насочат увеличената обща сума към нов проект, който да им донесе същите бенефити. И ако те постоянно поддържат капиталова програма клас Б 5 или 6%, съответно могат всяка година да имат ваканция, която се полага за един сезон към съответно една инвестиция, но ако те всяка година, изтегляйки от едната, реинвестират в друга, едновременно се осигуряват доходност и едновременно се осигуряват вакансията. Не е ли това невероятно? Програма Lifestyle и дивиденти винаги ще го напомняме, че инвеститор в този висок клас се възползва от най-ниската възможна цена на актива с максимално стартирани, моментално стартирани ползи. А в перспектива, когато актива е напълно готов и проекта съзрее и привлече цялото клиентско внимание на пазара, съответно това осигурява капиталов ръст на актива, от който ще се възползват инвеститорите в клас А. Програмата се управлява чрез разчетено и планирано ускъпяване на актива, базирано на логиката на изминаване на срок и приближаване на сроковете за експлоатация и на строителния ръст във времето напред. Съответно, днешната най-ниска цена се развива и ускъпява благодарение на принципите в инвестирането в сектор недвижими имоти. Не прогнозно, а планирано е оскъпяването в някои от месеците на 2025 година с 20%. При пълното разпределение на инвеститорски принцип на актива с разнообразно портфолио от инвеститори, клас Б и клас А, в един момент актива ще приключи своята първоначална разпродажба, след което всички клас Б ще бъдат върнати отново за предлагане само единствено за да станат клас А.
Тогава те ще бъдат оскъпени, защото вече няма налични други, нито А, нито Б, и от това оскъпяване ще се формира маржова разлика. Маржовата разлика дава дохода за инвеститорите клас Б. До 26-та година, в кое от месеците в момента не можем да фиксираме, ще се наблюдава планирано поскъпване на 50% от днешната стойност на актива. Проекта и актива в него ще бъдат далеч по-готови от днешна дата и ще са съкратили с повече от година и половина-две общия срок до въвеждане в експлоатация. Края на 27 година най-късно, преди въвеждане в експлоатация, планираното оскъпяване на актива е 80% на база на това, че е настъпил крайния срок, продуктът е готов и всеки негов потенциален купувач може да влезе в него моментално. Тоест търпението е преживяно от инвеститорите в по-ранен етап. При избор на капиталова доходност клас Б ще се наблюдава 20% на годишна база и повече, защото ако избора е на 5 или 6% на а, пакет клас Б, съответно се включва и за един сезон ваканция с автомобил, трансфер, настаняване и екстри в апартаментите. Тук бихме могли да кажем на някой инвеститор, който може да си позволи инвестиционен ангажимент повече от 5-6%, но желая да бъде насочен основно в програма клас Б, може да разпредели на втори, трети, четвърти договор 5-6% и ще получи всички ваканции, умножено по броя на дни, за тези съответно отделни пакети в отделни договори. При избор на лайфстайл и дивиденд, икономическата част на програмата е отложена до момента на построяване на актива, но първоначално е възнаградена програмата с условия без аналог получаването на услугата трансфер, настаняване, луксозен автомобил, екстри. И когато основният актив бъде готов и заработи като туристическо предприятие, тогава ще се бере висок коефициент на дивиденд, защото актива ще се управлява не просто като място за нощувка, а като концепционално предприятие, предлагащо висок портфел от услуги. Частно, гурме готвене, спортни забавления, тематични мероприятия, семинари и прочее, които могат да се провеждат в и общия голям проект и отделно актива да служи за привлекателност. При оскъпяване на 20% на актива, 15 от тях се полагат на инвеститорите. При оскъпяване с 50%, 35 от тях се полагат на инвеститорите. С оскъпяване 80%, 60% от тях се полагат на инвеститорите. Но кое е най-важното да подчертаем? Договори са разписани точните срокове на получаване на капиталовата доходност, без инвеститорите да са ангажирани в процес на предлагане на тяхната капиталова дялова програма към други лица за продажба с цел клас А. Това се прави от експерти на Partners Consulting. Затова
в фиксирани месеци и дни се получава поетия инвестиционен ангажимент. Избирайки нашата VIP концепция, се постига възможност да се преживява лайфстайл, достъпен за заможни хора, с ползване на ваканционни имоти, на основния луксозен актив и ползване на луксозни автомобили. Да се изживеят радост и настроение от близки, приятели, бизнес партньори и служители за корпоративни инвеститори, помагайки им да увеличат корпоративната си култура и да получат повече косвени и преки бизнес ползи. Комбинирано с дивиденд от управление на актива, винаги с достъп до капитала, защитен инфлационно и нараснал от общото нарастване стойността на актива. А в клас Б лимитирания бюджет може да стигне до актив, за какъвто не би могъл да мечтае на база собствения си лимит. Давам пример. Първа вноска 5400 евро и сте допуснати в най-невероятната инвестиционна лайфстайл програма. При фиксиран доход и гъвкавост, при желание за реинвестиция и дългосрочно участие или трансформация от едната програма към другата. Или нейните две поднаправления. Юридически, договора на клас А е инвестиционен договор за дългосрочна инвестиция с фиксирани условия за ползване на ваканционни имоти и основния актив, ползване на автомобил, гарантирана доходност и ликвидност. Всичко това е разписано и всеки заинтересован може да получи договора ни, за да го прегледа самостоятелно и с юридическа консултация. Клас Б е инвестиционен договор за гарантирана капиталова доходност и ликвидност, като при клас Б 5 и 6% е разписано условието за ползване за един сезон на условията за клас А. Условията са разписани на един договор, за да бъдат винаги пред очите на инвестиралия, като подчертавам и вероятно повтарям, но клас Б могат да станат клас А, обратното не. Юридически инвеститор и отговорен платец, който поема пълния ангажимент от 1 350 000 евро към Довеч, е българското дружество Partners Consulting. Тоест, независимо от инвестиционното поведение на отделни инвеститори, които може и да не спазват тяхния ангажимент към инвестицията си, Partners Consulting гарантира ангажимента към Довеч Construction. По този начин Partners Consulting пази интереса на коректните инвеститори. В случай на невъзможност за поддържане на инвестиционния ангажимент, всеки един инвеститор се позовава на правото си за ликвидност от договора и по този начин оттегля своя капитал и отстъпва мястото си на друг, имащ по-добро финансово здраве към даден момент. Дружеството ни осигурява и гарантира всички условия по договора. Предимството да се осъществят вътрешни инвестиционни сделки осигурява спестяване на високи такси и налози, проистичащите от сделки по покупко-продажби. Дружеството има финансовия потенциал и ликвидност да предостави условията без аналог по договор. Какво получавате с нашата VIP концепция? Първо, достъп до Северен Кипър, без да сте юридически свързани с това. Юрисдикцията ви е с българското дружество Partners Consulting. По този начин пълна наслада единствено и само от чистия лайфстайл и капиталовите резултати,
които са по нашите възможности, благодарение на 5-годишната ни история в Северен Кипър и нашите шампионски успехи. Чрез предложената юридическа гъвкавост и поета отговорност се наслаждавате на слънце, море, храна, нулев криминален коефициент, най-безопасното място на света и прочие приятни за ухото и очите и общо за сетивата неща, без да се ангажирате институционално с нищо при присъствие в Северен Кипър или от разстояние. Ограниченият бюджет среща възможността, присъединен към по-голямата обща инвестиционна маса, да се наслаждава на неща, които не би могъл да получи самостоятелно. Всичко това още от мига на подписване на инвестиционния договор. Преживяват се емоции и се достига в равностойност на портфейла на огромни корпорации и богати хора. С право да се участва активно или косвено в управлението на актива с мнение, препоръки, житейски опит, професионален опит и прочее. Винаги средствата на една ръка разстояние, за да се знае, че партнерс консултинг подкрепя всеки инвеститор в неговите трудни моменти, да го запомни, препоръча на други хора и при стабилизиране на собственото състояние, отново при желание да се върне в програмата на партнерс консултинг. Детайлен анализ за всяко едно условие, юридическа и финансова сигурност ви предлагаме чрез лична консултация с експерт от Partners Consulting. В случай, че сте оставили вашите контакти, експерт на Partners Consulting може да се свържи с вас, за да ви предложи частна консултация. Може да се свържете лично с двамата управители на Partners Consulting и да поискате личен директен разговор. Управляващ съдружник Любомир Славов с посочения телефон основно може да бъде потърсен на директна телефонна линия. Любомир Славов е оперативен директор на дружеството в България. При контакт с втория управляващ съдружник Георги Русев на посочения телефон препоръката е да се използва Viber, WhatsApp, поради факта, че Георги Русев е позициониран на място в Кипър в по-голяма част от времето. Нашите гаранции и доверие по VIP концепцията ни са следните. На първо място договор с разписани всички условия. Всеки наш кандидат-инвеститор му препоръчваме да прегледа договора самостоятелно с помощта на юридически съветник, чийто съвет какъвто и да бъде, предлагаме двустранна консултация с нашия юридически отдел и избрания на среща юридически съветник до подписването на договор, приемлив за двете страни, защитаващ правата и задълженията и на двете страни. Всеки наш заинтересован кандидат-инвеститор поканваме на място в Северен Кипър, като гостоприемството е за сметка на Partners Consulting при съответни условия, които са разписани и се конкретизират при личната индивидуална среща и консултация. Представяме история и резултати. История на строителния холдинг 35 години. Съвместна партньорска история 5 години.
Резултати. Реализирана продажба на инвестиционно портфолио за тези 5 години на стойност десетки хиляди квадратни метра и в обем от 9 цифрена сума в евро. Безспорна репутация на партньорската двойка Dovec Construction и Partners Consulting. Множество доволни клиенти-инвеститори, мнозина от тях вече заявяват намеренията си при пенсиониране да заживеят в имотите си в Северен Кипър. Поради факта, че имаме много клиенти с поименни собствени имоти, придобити в един много подходящ етап. Пълни отговорности на компанията, както по финансовата част, така и по концепционалната за развитието на програмата. Очакваме равностойни отговорности на инвеститорите и клиентите в спазването на тяхните инвестиционни ангажименти и не създаването на допълнителни трудности и казуси, с които ние винаги ще се справим, щом това се налага от договорите. На място ние ще ви покажем собствената ни материална база, която включва няколко офиса в България, офиси в Северен Кипър, собствени имоти, през които оперираме и осигуряваме програмата за безвъзмездно ваканционно настаняване, автопарка, за който загатнахме. Всичко това може да бъде видяно, докоснато, чуто и да отпаднат всякакви въпросителни за неговата достоверност. Залагаме на широкомащабно присъствие в социалните мрежи, за да можем да подкрепяме и показваме на нашите експерти растежа и развитието си. Притежаваме ексклюзивни права за представянето на Dovec Construction, подписани в февруари 2020 година, което е източник на сила и лоялност на нашата партньорска двойка. Организираме редовно национални форуми и събития с цел представяне на информация, на анализи по условията и договаряне на партниране с клиенти, инвеститори и желаящи да бъдат и експерти в нашия бизнес партньор. Пожелаваме на всички изслушали тази презентация да се свържат с експерт на Partners Consulting или с управителите, да уточнят всичко до най-малкия детайл, да се запишат за посещение и да се уверят, че нищо не е същото след този един час време. Благодаря.